тя си има таланти. Вие притежавате ли талант? Да. Той е пълно с таланти. Общо взето Бургас може би има най-много. Определено. Да. Да, мисля, че е така. Има, да. Кой има да се коментира? То е ясно. Не знам. Предполагам, че има. Да. Да, има. Иван Римата певеца за президент. Yes, definitely. Да. Добре, лелат. Купиш малко. Какво мислите за Бургас търси своя талант? Мисля, че ще е по-добър от Бургас търси своя талант 3. Кристиян! Ти спечели. Ние сме за него. Страхотна идея. Да, една приятелка ще ходи. Мисля, че е много хубаво начинание, което вече се превърна в традиция и смятам, че наистина е много добро за града, да открива талантите, да показва истинските лица на хората в града. Че е много успешно предаване. Много хубава инициатива в общи линии. Има таланти, трябва да се запишат, в смисъл колко се може повече да ходят, за да се развиват. Мисля, че е интересно и ще има хора, които ще се включат. Това е много хубаво предаване за младите хора, нали, които имат талант, за да могат да постигнат нещо за по-нататък. А ще ги гледате ли? Да, ще ги гледам. Всяка година го гледам. Интересно ще е. Да, с удоволствие бих дошла. Да. А вие ще ни гледате ли? Да. Може би. А ще ни гледате ли? Къде? На ХК. Да, изключително. Какво ще пожелаете на талантите? На всички участници. Успех! Успех и нека най-добре победи. Много успех и да се представят добре. Всичко най-добро. Всичко най-добро от себе си. Успех и да развиват талант. Пожелаваме успех. Като спечелят наградата, да изпием. Успех и най-добре да спечели. Да са още по-талантливи. Бих им пожелала да вярват в себе си, да обичат това, което правят и да знаят, че мечтите се сбъдват. Кастингите за Бургас търси своя талант. 4 започват. Ела на 25 или 26 януари от 11 часа в дом на Лукойла НХК и ни покажи какво можеш. Първа награда е 1000 лева.